Je crois que c'est pas mieux, je crois que pas. Je vois un peu le truc. Meg van Mike, a tepír. Thank you.
Ти от... Да бе, трябваше. О! Run! Run! I'm coming for you! Да, там папа, така. Сълбърк. Те само те фокусират те. Бих в стена. Не мога мръд? Гле? А? Да, те. Омага. Не мога мръд? Е, ти лути си. Защо? Това за първи път ми се случва. А, идва. Бей, бей, бей! О, ис. Ще набият те. Пусти. Изи. Целя, защото не го виждам от огън. Няма ама пак, ужас.
Зато е камп. Да, да влезе. Тепа в базата си, бат, гледай какво ста. Това колко бавно завърта тая картечка. Намирай, намирай, не бе. Това е тук. Трябваше да се върнеш. Бате. Mission ends in 30 seconds.